Задъхан от сивота и улични преврати. Да, върва по улицата, напукна всички тарикати и търся аз края да открия, но нашата система притиска ми душия. Дъхът ми не спира, огнения вал. Събуждам с мисълта, че отново съм сам. Да, очите се затварят, но умът ми не спи. Маранята е силна като уличните светлини. На призърците хората са роби, превръщат се в гадни, елементарни, жалки сноби. Псуват те на суетата и не знаят какво е свободата. Смисълът е там, че няма никакъв смисъл. Това ми го казва и моята мисъл. И да изпълниш твоето жалко намерение, това ще бъде без никакво значение. И малко самотен, но все пак щастлив. Аз по чарката луна, под нея се лутам, потънал в разни мисли и разни неща, които имат нещо общо с реалността. Да, с реалността, да, с реалността, с реалността.